Тук имаме няколко красиви есенни зелки и колраби. Те са засети през лятото, което означава, че следват култури като морковите. Например, това беше леха с моркови. И тогава имате възможност да отгледате втора култура. А колрабито горе беше засято през третата седмица на юли, а беше засадено в земята на 13 август. Сега е 24 октомври, така че това е малко повече от 2 месеца. Те са постигнали всичко това. Тези зелки, отново, не съм пробвал по този начин при толкова късно засаждане. Когато ги засадихме на 13 август, наистина не мислех, че ще успеят. Но успяха. Това е Golden Acre. Това е добра, старомодна, кръгла зелка, която не е предназначена за съхранение. Това е зеле, което режеш и ядеш, но ако махнеш външните листа, може да се съхранява по това време на годината при по-хладно време, да речем около 3 седмици. И каква красива чиния с листни зеленчуци ще се получи от толкова късно засяване. Така че продължавайте да сеете и през лятото. И това е методът без копаяне, което го прави по-лесно, защото няма нужда от подготовка на почвата. Лехата винаги е готова за нови растения. Не е необходим нов компост през лятото. Слагате го повече през зимата. И никакви изкуствени торове. Довиждане!